Здравейте, земляни! Господ мъдрост да ви дава и на мен включително. Значи, както знаете, не трябва да работите. Ами престанете да ходите на работа, а пък да не говорим за тия хора, дето ходят и събота и неделя на работа, те са бати, те са направо лежбе, човек. Я престанете да ходите на работа. И вие работите някаква работа цял живот. Ами човек трябва да се учи, трябва да пробва различни неща. Вие работите най-същия работа и затова сте толкова тъпи. А пък аз съм пратеник на Господ на земята. Престанете да ходите на работа. Ами събота и неделя, ако ходите на работа, от понеделник до петък може. Ама събота да ходите и неделя, бати се някакви бати, простати се заклинам. Сега чао. Господ му заведава.